И намираш къде съм аз. 5 минути са минали най-вероятно вече. Това искам хубаво да се види сега, където го запоявам. Вижда ли се добре? Вижда се добре. Малко повече му слагам, ама то е защото кръчетата са по-дебели тук. Хубаво се вижда, не? Да. Така, затваряме. И сега с горещия въздух, само да го приближиш вече хубаво. Хубаво ли се вижда? Добър ден. Само една секунда, сега ще ви обърна внимание. Здравей. Секундичка, сега ще обърна внимание. Запоявам го. По новия метод. Презапояваш? Но, виж, тук малко имам... се допряха тези два крака. И тези два също. Да. Може би цигулата ще ни бъде доста по-лесно. Понеже сложих малко повече котинол. С цел да се вижда малко по-хубаво. И съм готов. Само да го